porącz. За 5 секунди убих двама. Браво. За 5 секунди набих на двама 70 с граната и ми ги откраднаха. Случва се. Виж да някой 5 секунди му стигат да свърши. Ка? Ка? Не. Ми обра си лайката. Значи другия път на 6 км от нея. Дори не искам да те душим. Как е Изяде коса. Свиня, слон. Човек, аз когато Лига. виждам билдове, тази игра ми става лошо. Сигурно това от 10. Ма ко правиш, бе? Тази тук е. Та, който си мислиш. Може би до него може да има нещо те обаче. Чай, искам да не падна. Отивам след него, брат, му е интересно. О, тук бе! Педераст! Падна. Значи оставих толкова айтем само за да го убия тоя. Умори. Всичко не е лошо. Умря, доволен съм. Бах ти ботката, брат. Това не е ли твое въказание? Принципно. Давай, някой. 5 так. То боти ще сядам. Не сме, бие пас някой, брат. Те го убиват, брат. Аз ще се педал. Няколко мана са. Отивам аз в такова. Тръгвам се, сканирам се. Смолил се кача върху скала, не се сканира и се тръгва. Викам, чакай, брат. Отивам на вратата е затворена. И Смолил само ме поглежда. Майка, че там срах се в пътката. Ще затвори,
брат, имаш скан. Аз цялото обръщам с Маил, отива с сканера, само минавам през него, тръгвам си, он идва след мене и върнатен детен. Обръщам се върна и сме. Опа. И само с се въртя дясно. Communication, Who saw who? Аз никой не съм видял. Не, аз отидох нагоре през Upper, видях се с Who. Аз съм Who, бе. Видях се с Someone Чакай. и отидох на Lower. Оттам направих това Electrical. Отидох Оттам на Communication. Оттам на конектор, бе. Who saw you? Who saw you last time? Да, съм го виждал. Еба си майката. Значи не е Маран. Маране, виж, спомняш ли когато аз бях видян 2 пъти? Това беше преди... Какво? Ти ме видя 2 пъти, нали? Да, спомням си го преди по 10 секунди. Сега беше. видях Анди 2 пъти, значи е Тедо. Да, това What? казвам от самото Бах ти начало. тролерите, братле. Браво, Джиджи, загубихте, брат. Какво ви кажа? Брат, Загубихте, яко. Аз ви казах, ама вие не ми вярвахте. ама знаеш ти се спира, брат, пуска се играта и аз виждам как Дат Гай ме убива. И аз седя, мисля, което е. С малко разбирам, че Смаил почна да го псувам, брат. Ама с малко разбирам, че Смаил всъщност не е Смаил. И аз не мога да защитя някой. И тръгвам да търся някой да го защитя. И само виждам как someone гони someone, докато someone гони... Нали, аз пак гледам, някак се обърквам, човек. Бегам към бутона, ама ме преследват 2 пъти от someone.